100 милиона лева са необходими за изграждането на първия национален център за енергийно развитие и нови науки във Враца. Точно толкова средства ще отидат за изборите на 27 октомври, вместо за изграждането на този мащабен проект, подчерта кметът на Враца по време на предизборната среща с чинове и симпатизанти на ГЕРБ. Център, в който ще подготвим енергийните кадри за цяла България, за АЕЦ Козлодуй, за водородните хъбове, за газовите инсталации, за възобновяемите енергийни източници. Ще възобновим общежитието за 600 човека. В този център ще има работа за 30-те най-големи фирми в IT индустрията. Тук, във Враца, българският бизнес, всички инвеститори в България имат нужда от стабилност, от спокойствие, а това става само с победа на политическа партия ГЕРБ на изборите в неделя с номер 18. Водачът на листата за Враца Красен Кръстев представи 12-те претенденти за областта и акцентира, че това е отборът на победата. Трябва да положим още малко, едно минимално усилие за оставащите 4 дни активна кампания. Да направим нашата заветна цел, а именно 3 мандата за политическа партия ГЕРБ в коалиция с СДС в област Враца. Тази година се навършват 18 години от политическа партия ГЕРБ. Затова тук е един трансперант. 18 години, 18 години победи. Победа ГЕРБ. А Николай Нанков и Томислав Дончев увериха, че ГЕРБ винаги е бил и ще бъде гарант. И за енергийна ефективност и саниране на жилищни сгради, и за строителство на скоростни пътища, и дай Боже следващите 3 години. Именно завършването на целият участък от Ботевград Мездра и разбира се до Видин. Ние знаем как се гради инфраструктура и това не е лесно. Ние знаем как се постигат чужди инвестиции. Постигат се, когато имаш стабилност, предвидимост, ниски данъци, адекватни администрации, индустриална зона, все трудни неща. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов гарантира, че в този мандат ще направят първия бетон за новите 7 и 8 блок на АЕЦ Козлодуй, което ще осигури десетки хиляди работни места и развитие за IT сектора. Вие сте благодатен регион. В момента най-големите IT компании в света търсят подобен регион, където да може да се закачат за електричество. Големите компании ползват ток, колкото един реактор на Козлодуй. Рядък шанс паралелно с това да дойдат и те. Но съпътстващите неща са изключително важни за вас. И за подготовката на кадрите, и за обучението, и за тази база, в която тези хора трябва да спят, да не говорим да живеят, да се хранят. Това е огромен шанс за този регион. Борисов гарантира още сигурни граници, модерно образование и здравеопазване. Политическа партия ГЕРБ е с номер 18 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.